Защото ходим разгърдени. Наличитни моряци. И в овехтялото си целомъдри не виждат да стоим на мостика за хапане лула. Ех, вие, сухоземни същества. Наричат ни какво ли не и търсят някаква романтика в живота ни, изпъстрен с много светове и приключения. Но те не знаят за коварните течения, за ледовете в Баренцово море, за страшните тайфуни в океана, за бременните от умора часове, когато няма граница между вода, небе и суша. Когато идвате до гуша и псуваш и умората, и всичко в този свят. Та значи, вие, брат, за нас измислите какво ли не. Добре, но разберете. Моряшкият живот не е тропично цвете. Моряшката съдба е нещо сложно. Тя има груби, грапави ръце. На нея никой, никога не е останал длъжен. Тя се заплаща с цената на сърцето. Браво!